Ето ги колегите. Малин. И тия колеги от София ли са? Откъде са? Сега за пръв път се виждам с тях. Но те си карат само крос. Не ходят в Балкана, карат само крос. Старт. Ехе! Бре то, Малин, ей! На старта пруба! Ай! Браво, браво! Най-после да я видя тази писта. Писта е много добра. Ехе! Браво! Оп! Дано това апаратче да... Много дълга писта, колко за? 2 км ли? 2 км са ни 2 км. Ето толкова сме направили. Да. Трябва да се премества сега. Еха! Ей, това беше яко. Ей, браво, браво. Охо! Браво! Който се кара крос? Браво, браво, браво. Оп! Не знам вече на къде да снимам. Ето Малин. Штрак! Добре. Знаме. Обаче да подкарах да видя какво. Да видя къде трябва. Лекни. След кратка почивка. Тук е много добро скокчето. Так, браво бе! Ето го Малин. Оп, ау! Тук трябва да ги хвана аз на тия. Точно на тия места. Ето! Браво! И сега едно дълго скокче. Дан! Браво! Браво!
Ето го, Малин. Тоня. Айде сега на дългото скокче. Добре. Добре. Добре кара, много добре кара това колега. Браво, браво. Браво.